кости, кожа, разклонения, несъответствия, тяло. Този колянов вал, контейнер на желания, скачени части, борба с органи, плът от плътта и кръв от кръвта и всичките твари на земята, седалището на телесните страсти. Словото ни бележи и чертая граници. Думите ни изпълват и ни се изплъзват хлъзгаво през езика, очите, мислите. Понякога невидимото е най-истинско. Липсата категорично. Плътта е в женски род. Плътта е демон. Плътта е земята, която се разпадаме и събираме. Плътта е Бог, в чийто висок край се намира умът. Там складираме образи, критерии, параметри, бележим всяк живота си като спечати, невидими рани понякога. Земята е плътта, в която плюем и бавно пропадаме. Раждаме се органно, да вървим в ритъма на опростеност, без да се поплюваме. Раждаме се от плътта. Умираме овити в плътове. Само митовете остават. В цветове и звуци, перфектно сиво и клаксони, ние вървим, устремени към земната паст. Вървим по ръба на разколебаване на действителността. Вървим през избождащи очите неутралности. Вървим, търсим събитийности без място за други богове, освен ние самите и нашите. Това колкото по-бързо се освободим, толкова по-щастливи ще станем. Можем ли сами да вземем свободата си? Със свободата някой непрекъснато си играе по незрял и категоричен начин. А искаме ли да се освободим от телесното? Телесното не трябва. Плът от плътта и кръв от кръвта и всичките твари на земята, седалището на телесните страсти. Желанията си, особено в понеделник. Понеделник. Трафик. Бързам. Нямам време. Нямам време да стигна до онази част на усмивката ти, догониме ти. Догониме преди да съм побягнала в три резки движения. Преди да съм се озовала на ръба на канала на смисъла ни. Каналите са важни. Когато водите преливат, когато не можем повече да поласваме подуването, до което стигаме, неимоверно от всякъде шортят течности, жлези да се пръскат си, вода да се провира през гънките на всеки по различен начин. Някой през ушите, на друг през носа, на трети през ава за има кива, на които има през оная работа. И те се отводняват лесно и без остатък. Тя, плътта,
е в женския род, но всъщност е безполова. Либидото е центробежна сила, но има тръгвания и нестигания. При някои нестигания се сготвяме за вечеря. Сготвяме се и се напиваме от слъзните си канари. Пияни не сънуваме нищо. Успели да се скрием от съновиденията. А има птици, които падат от гнездата. Или гнездата им пада. Има птици, които се търкулват в грешното гнездо точно преди да се родят. Те винаги са били лебеди, никога грозни пахата. Има птици, които се плъскат в колата на магистралата. Кръчи перушина. С празното духа тяло полита назад на кабданс. Вечност. По-кратка от миг. Ние всички сме спектакъл на плътта. Шизоидни разтваряния на граници, сливания на пейзажи, смокин, грозове, нар, август, жужене на пчела, жужене на пчела, безпирни скролвания, кликвания, пясък, писък, аплодисменти, розови изгради, оранжеви залези, безкрайни сънища, кафета, цигари, преходни обекти, всякакви, за да поддържаме машината тяло будна. Тялото ми трябва да спим малко, да издържа много и по възможност да бъде щастливо през по-голямата част от денонощието. Когато се измори, иска да се изключи като всяка машина, не иска да става отпигнато, но няма време. Чертаем структури, обмисляме големи решения, часовника се върти на все по-бързи обороти, не спираме да се върти в ритъма на тялото машина. Не спираме да се въртим в ритъма на тялото машина. Не спираме да се въртим в ритъма на тялото машина, което не иска. Не иска да живее по този начин. Но кой го пита? Аз решавам. Аз решавам, защото съм голяма момиче. Защото съм свободна. Тялото ми е машината, която управлявам по най-добрия начин. Искам да управлявам така цялата природа, искам да реабилитирам райската градина и себе си до безкрай, защото искам да си докажа, че аз изначално не съм лоша, аз съм добра и светла личност и никой няма да ме спре. Зрялост и всяческа детскост. Обръщам гръб. Бих искала гръбът ми да е в север. Очите ми и краката ми да са в юг. Нищо няма да ви кажа. Ще ви погледна дълго в очите. Ще ви питам, вие колко били свършили днес? Плътта ви е тъжна и повечето книги вече са прочетени. Душата е жена. Душата е мъж. Душата е и трите едновременно. Душата е вяра, вселена, градина, когато имаме време за градините си.
приятно и уютно. Някога там четем посетите на изгубеното време и не се питаме нищо. Понякога там е като в онзи филм на Алан Рене, миналата година в Мариен Бад. Не сме се виждали преди. И затова всеки път се запознаваме отново. Да. В някои градини бушуват водопади. Тогава трудно се чуваме, тогава само се душим и се усмихваме. Не с теб съм просто битие, с теб събитие. Раждаме се плътта. Умираме овити в плътове. Само митовете. Става. Правим предложение. От тях събрахме 4.
първата работа ви бяхте на Майя, перформанса, за което тя много се бори като Майя. Излизайте малко. Това е Майя, авторката на първия перформанс. Другите работи, там видеото с червения бутон е на Илиана, която в момента е в Щатите. Това, което прави работата всъщност е когато натиснеш бутона, бутинката прави връзка с Google, избира произволна картинка, върху картинката тя добави себе си, инсъртва себе си в живота на други и го оплодва тази снимка в Instagram, на Instagram аккаунт, в който се появят тези снимки. Видеото тук е част от перформанс, втори перформанс на Никол. Беше тук някъде. Той най-вероятно приготви, той е втори перформанс след малко в червената зала. В последната зала има инсталация на Лили, видеопротекция. Видеопротекция върху 3D обекти. Това накратко са работите, какво правят и какви са идеите на авторите. Те самите могат да ти кажат повече. Аз много се радвам, че стигнахме до готови работи и показването на тези работи и съм много доволен от това. Така че искам да благодаря не само на домакините за целия проект, но и за авторите. Там на масата сервираме малко вино, между време, но заповядайте и след малко в червената зала на втори перформанс. Thank you.
Стоп-моушън анимация, три види клипчета, които днес ще ви представиме. Първото клипче е някакво наведение, така за да може да почувствате киното. И е всъщност моята представа за перфектна киновечер. И реално исках, първоначалната идея беше да направя филм за финалните надписи, защото обикновено хората си излизат един като тях. И всъщност се сетих за още някакви неща, които могат да влезат в филма, които са задължителни за една перфектна киновечер. И така, сега ще ги представя. Без да искам спрях преди да е станало съвсем черно и се
цял ден срещу моят пример, защото аз съм с Бобката, който е моят много добър приятел, заедно с Игоря. И така, използваме момента и да си посвирим малко. Надявам се да ви хареса. Другото видео е всъщност то е концепцията за големия взрив. И направяне на пластелин, като пак отново, нали, като отдавна не се бях заиграл пак с пластелина, също с дете не бях играл с пластелин. И затова, нали, може би наистина леко на мен ми са много наивни тези видеа изобщо. Просто защото се свързва с детето в мен. И малко или много има някакъв наивитет на цялата тази работа.
едната и така. Това бяха филмчетата, които направих за лабораторията. Благодаря на Червената къща. Сега с епоката ще си посвириме малко и ще ви пуснем едно видео, което представя пътя към селото ми. Там то не е точно село, просто са фон, да не бъде просто свирене. И... Thank you.
И ви сте запомнили пътя, може да ви дадете. Мерси. Thank you.